Ми бъгна Майнкрафта, оправи се. Така, днес ще играем малко прилички кажете го, The Walls. на The Walls, с хикс лука, ще има, Пред сиксовете. да, лука, ще има линк към неговия канал в описанието на клипът, да се абонирате и искам да хейтна и аз малко тъпите хейтърчета от Hysteria Craft, които доста гадно ме хейтнаха и скоро ще намеря хостера и ще ядем много бой. Няма да от мен споко. Само да го набарам. Направо ще има скиджем на газа. Атраджа! Ще го иззеем, ще му вземем далаците, червата, дебел черво, тънк черво, ще направим курбан, ще нахраним цял люлин 7. Така, влезе. Чакай. Идвай после на The Walls. Така, значи хора почваме разни поредички, може би това няма да е точно като поредица, като епизод, ами може би ще е само една игра. Така добре изиграна, според мен, искам да спечелим, ще се скрием някъде, както вчера, обаче вчера става много късно и нали, много виках и казаха да лягам, нали, защото все пак беше към 3 часа като снимах. И трябваше да ставам и прекъснах хубавото клипче, но както и да е. Само да не крашни. Барелмант. Така малко ще почакаме лука. Добре. Той бъгва всичко. Между другото не е лука, ме лайка или нещо такова. Лайка е по-яко, защото не се кръщеше лайка. Нещо българско да има в твоето име. Лайка БГ. Лайка. То трябваше да се произнасят те, обаче някои хора го помислиха за много по-различно. Аз винаги съм ти викал лайка някакси. Знам, за жалост знам. Не знам човек, те ме просто ми се забъл главата. Свинявай. Чакай, това ще е The Walls. Поредичка. Може би. Добре, къде си? Къде съм? В лобито съм. Идва в гейм меню, после на пясъчното купче, цъкай на The Walls. Не съм бот. Дета знам къв се лука такъв. Аре бе, шамандура такава, къде си? Да намеря къде си. Какъв ти е скина, нали кажа, че имаш някакъв нов скин? Да, с нов скин съм. Ела къде са горе, дето има едно като награди такива едно. Има пингвин. Има айс. Аз си е пингвин и тук има едно лидерборд. Тук са уинарите. Добра. Не. Фак. Къде? Чакай, ще намеря. Карай. Ай, къде си? Не мога да къде си. Къде си в момента? Аз съм на там, дето пише плей. Чакай! Там където пише плей или? Стой там, сега идвам. Няма да тука. Аз съм там, брат. Значи може да съм от другата страна, има две, не знам. Да, стой там, на другата страна. Нямате на двете, човек. Вау. Стой, което е от лявата страна. Инди мърда. Там съм. А ти включил ли си да виждаш плеерите или? Да, така ма хора около мен, ама не теп нещо не мога да си ина. Добре, значи, като цяло, идвай, дето е, нали? Ей така заставаш и от лявата страна, от дясно където е плей. Нали, където спаунва, е така като дойдеш и където спауни, идвай от дясната страна на това. От дясната страна има много такива сървърчета и ти цъкаш, има едно Dwarven. Това се пада третото. Има 14 лобе. Виждаш ли го? Да, сега. Влизай вътре. Влязох. И аз влязах. Ето. Къде се? Fuck?
Супермен с О, ето. много бойца си. Що са женски споделя, с женски Първо светове? тебе серверите ми дават айтеми, защото съм пич. Като си просто. Чай. Значи, влизай син. Син. Фул е, не дей. Влизай червен. Червен. Добре, Фу. влезе ли? Аз съм червен. Fuck you. Ще трябва да се килим с Сока. Не. You are now in on the red team. Браво, айде, цъкаме. Къде си? Ето ма, следвай ма. Сега, значи съм готов мап. Обирай тук сидовите различни работи. Обирай някой друг чест. Така, чай да вземем малко... тук пръчки сидове ми трябва. Добре. Ще виждам от тези ботове. Аз обрах айтеми споко. Тук няма нищо. Сега нещо какво правим? Сега... Прави си кирки. Така. Тук малко няма стигне, ама... Материал за кирка. Ко? Откъде да взема материал за кирка? Аз ще дам една. Ела долу в минута. Чакай, ето. Ето ти една кирка. Айде. Идвай след мен. Сега знам къде има чест, аз вчера играх на този мап. Ето тук е честът. Чакай. Аз вчера се гличнах на първия клип. Ето тук трябва да има чест. Май. Не виж тук. Ето тук някъде имаше чест. Ето го. Те са го обрали циганите им гани. Обирай айрона, после правим сето и почваме ги килим. Чай. Аз вчера много добре човек се бях развил, имах фул сета. Даже си инчантнах меча на Sharpness 2. С шейдър не вижда нищо в тая мина почти. Как ще играеш шейдър за челото се? Не, С къв комп се, ти силно играеш с 13 FPS. Колко много айран те удали сега са. играе с 100 и няколко FPS. Да, играеш, че беше с такова. Глей на клипа, сега съм с 72. Че с Razer Buster, нали? Не ми да, пречи ли? Не, На мен ми трябва да ми го прави, че... не съм го буснал с Razer, обаче го имам. Трябва аз да се намеря такъв бустър, защото... 114 на клипа го виж, 114 фокуса. Ти снимаш в момента, Много ясно. О, добре. Ранди дам. Добре, значи... Събирайте въглища, аз събирам айран. Ако видиш айран, също събирай айран. Събирай всичко, което видиш. Tomb of the Fallen King. Аз взех табелка. Ще напиша и аз ще ми газа. 48 айран ни трябва за 2 фул сета. Мече вече къде ги остави. Има айран тук още. Че аз трябва. Тук има още айран. Аз имам 9 айран. Ти колко са? Колко айран си е? 16. Не сме много чат-пат, ама... Имаш ти колко имаш? 9. 9? Да. Аз мога да получа от тебе, пак аз го събирам. Чек, те го браха тия цигани, Ето, ако имаш екстри... Как ще ползваш екстри, бе? Има айран! Много айран. Аз не ползвам, казах ако имаш. Добре, имам 15 оре. И аз 16, 30 и... 31. Колко ни трябваше? 48. По 24. Още 17 оре. Ето има айран. Къде? Брат, аз вчера знаеш къде си направих къщичка. Мамка му паднах шибаната лава. Падна в лавата ли? Да. Сега се покатеря нагоре. Имам много... имам 22 такова. Сега абстрахираме. Тук моли се да има много. мамка му, тук не мога да се сла. Така.
Така, имаме още 10 минути. За сега сме с 30 някакво така, като играем в екипче. Тук има айрон, добре. Това е добре, защото... Значи... Фак. Ого, знаеш, че тук ще има. Така, приятели, надявам се новите клипчета да ви харесват. Защото, иначе... Бой е. Какво съм пропаднал? Аз имам вече 24 и тук има още айрон, който събирам. О, чекай, аз ме намерих нещо като мина. Съм в мина. Да. Окей, 27, ти колко имаш? Така, трябва да се намерим сега. 27, аз имам 19. Точно! 8 сетове, 48 сетовете и... Ела, къде си? Къде си, не мога да Аз намеря? имам мега много айрон, вече имам 33. Добре, мамо стара, ти къде си тук отдолу ли? Стори си ти байки? Да бе, отдолу съм. Това не си, това е някакъв с чурката. Съчу. О! Падна в някаква яка дупка и вътре има често. Май. О, намерих кокале. Сега как се намерим? Нямам си на представа, спадна в някаква дупка, трябва да се скача по някакъв начин. Аз вече имам 40 айрон. 41, 42. Остават още 9 минути и трябва да се изпече на всичкото отгоре, вау. Сега трябва да се намерим. Малко. Тук ли си? Сега аз излизам и... О, има айран тук. Грозен! Кума следи този, Бас изпушилата кирка. Маля, аз намерих много айран. Вече ми за мечи, бе. И аз имам за мечо, аз имам за един сет за мене. Имаме, нали имаме за 2 сета? Имаме. Къде си? Аре, аз съм горе. Сега идвам, чай. Изчай, че... Тук сега трябва да се скачи. Паднах в лава! Умря ли? Как ще падна, бе? Бале. Имаме добре начин. Ако искаш да се спи твоето снимане, или влез като спектатор да ме гледаш. Защото аз, мамка му, сега много малко айран. Добре, аз почвам да се търся дупка, където да живея. Защото нещо не можеше да стане, брат. Тус пък, какво беше при мене? Искам само, аз съм си тук, баси наглед циганен. Абстрахирай сега някъде си намери дупка, баси грозния. Аз сега близам тук надолу 5000 км. Си прави един голям холм, че се айрана, мали. Тук сега абстрахирам. 7 минути. Бах ти фейва. Влезе ли спектатор? Да, бе. Гледаш ли ма? То ще спреля ма следва, Баси наглед човек! Сега ще литка ще ми вземе айрана, после ще го... Виж го какъв е нагъл, бе! Ай, чез, бе! Нагляр! Чета... Щупа ми се... О, то ми да айран. Триш... Тим... Вчера бях с един много голям пич тим. What the fuck? Пише, бе, грозен. Трябва да се направя кирка. Така. Вие сте с The Prod TV. Гледайте как двете приятелчета оцеляват. Цайсаря сега тук ще изработва материали, докато ония циганин чупи с неговата жълта каска. Кой знае колко път се е изсрал на нея.
Малко мишката. Така. Имаме още 5 минути. И бруталната лойка. Да поставите стол. Вижте, сме с играчите. Вижте го как е кликнал. Кой ти бе? Пишка? Точно такова прилича. То сега не ми вземи това, направо ще го безкосмя. Тук взима е! Няма го взима те, бас нагля. Си направи човека, бе. Виж го колко е щедър. Вижте тим. Аз съм си го събрал, е. Бас нагля то. Сега ще включим шейдър. С шейдър. Да. Шейдър 30. То ще под мен, бе. 44 FPS. Наблюдавайте невероятната игра. Сега ми хрумна една брутална идея. Не. Не бе, изпуснал го. Вече като се става такова, направо го вземам. Имам само 3 минути. То вече му нямам доверие. Вчера знаеш какъв пич имаш, човек. Вчера оцелявам се и нали тук уна ми даваше такова, беше намерил 2 диаманта, не знам, беше намерил, не знам какво беше направил. Или имаше в някакъв чест и човек ми дай 2 диаманта, аз направих меч. Намери Enchanting Table. Enchantнах се Sharpness 2, направо ги пръснахме. И после трябваше да ставам. Чуват ли се? Някакъв мега добрия човек. Че сега бързо да се направи някакъв... Скрита камера. Добре, че ми честплейт. Така. Ти обира айрана да си направиш ти каквото можеш за ония каквото стане. И той си е моят човек. Той нищо не е направил, той ми даде едно айран. И той си го взе първи айран той си го взе. Той нищо няма дам. Добре, то ми даде такова. Кремък ми даде. Той сега той копае. Аз съм скрита камера, наблюдавам го под прикритие. На клипа ще го гледаш. Човека не може да се скачи по кабелстоун. Фак, някой проваля клипа. Сайда. The fuck? Така, на минута и половина. Да. Така, се сметам да направим нещо интересно. Да. Вместо такова да се направя, да направя един меч, защото няма да ми стигне да не за меч за такова, което не ми стига. И така. Така. Значи сега. Стигнем за това ще направим меч.
Так. Сега контраленция. Мене ми трябва. И се върна скрита камера. Така. Трябва ми едно айрон за да съм фулка вече. Значи си имал колко айрон? Малко. Кажи му да ти даде едно айрон. Не знам, той явно не разбира английски и не пише. Не разбира английски. Где да го знае, бе, някакъв изумруден глупак от Хасково. За коти кремък. Това ми го фърля, не го фърлям аз. Тя. Добре, това почнал, Чай сега. И сме си тука. Сега сме се наредили. То се намери мина за такова. Ти галищно намерят, мислим в някаква дупка така една. Много странно. А, те пишат табелки. Творчество. Вау. Той ще ти метне спитка. Той няма да ти метне спитка. Изпочна 2 или 5 или много такова пръчки. Така, това епизод ще е малко дългичко. Само аз проверя в фактбука. Какво се случва вътре. Гледай да не запука тез. И не май бавай, наистина. Защото ще се абстрахирам. Колко замислен седи. Не, ти утре сега ще няма го кача. Аз повече от той не можах пък да фейлна. Така, извинете, просто имам много почитателки. То Hero Брайни ще приемем. О, нямаме фуд. Скоро ще ми се бъгне всичко. На ранди 1 или ранди 2, никой не знае. Косина. А? Отивам за айран още малко, тук ще взема. Ще Да си направя такова. с миньор там. И ония златната каска ще го гледаме. Виждам колко е тъве, човек. Кой е? Не бе, запушихте ма бе, брат. Влезай. Аз му затворих на този. Скиджим на газа. Чай да се вари. Уланаха от май жезъл. Той ти ли го писа, бе? Да. Мамка му нямам дърво. Ой. Кой ще го изпечава с това айрон? Ами ако можеш да го сложиш него да гори. Аре, то скиджемец няма ли? Ме мяташ, бе, индианец.
Не трябва, бе, момче. Уут. Какъв е прозе? Ай, къде е раждане? Суна голямо буквово там при човекореца. Мерси за храната. Добре, то сме дари храна. Мерси, брат. И да, аз викам вече да излезем. Писнем този епизод, ще остана само 40 минути. Този епизод аз... То няма никъде дърво, трябва дърво мега много. Ами не трябваш да хабиш за табелки. Еми за да се лигавя. О, аз се излизам да ги трепя. Чакай. Трябва да гледаме ранч, дам как ще ги отрепи. Лесно ти е с питка. Оп, чай, че ми глиш на Майнкрафта нещо. О, колко много айрон. Така. Сега Добре. гледаме. О, сега гледай какво го правя. Добре, бе, ти излезе, аз да не изляза. Ти не го ли биш, бе? Кой? Да, нали нямаш дърво? Къде? Откъде ти е мечове? Добре, как се развиете така, човек? Аз не мога. Сега ще го убия. Yes! Абе, брат, аз не мога да изляза. Май, не дихицам! Мамка му стара. Добре, хората, беше от мене. Аз бях Рал 76. Видяхте, бях почти с полусет. Бях с обикновен меч, трепах човек с силношарт, не знам към беше меча, не знам просто как се развият тия хора. Но както и да е, развихме се с 103 хаос на макс. 3 хора след кафе. И да, това беше от мене и от лайката. И ще очаквайте още много епизоди с мен и лайката. Ще има